Времето оставя следи върху косата, но всичко може да се промени още днес. Патентованата технология на оцветяващия шампуан създава невидимо облаче, което лесно се разпенва и равномерно обгръща всеки косъм за дълготрайно боядисване. На основата на натурални растителни екстракти, женшенът укрепва корените. Многоцветният борец подхранва косата. Джинджифилът активира космените фоликули. Троен грижа, която се бори с причините за появата на бели коси. Мигновена трансформация, видим резултат. Подхранващата маска за коса е незаменима грижа след боядисване. Дълбоко подхранва и възстановява увредената коса, правейки я по-гладка и блестяща. Осигурява дълготрайна защита на цвета и здрав блясък на косата. Гребен с функция за боядисване на косата на основата на растителни екстракти, които събуждат естествената красота на косата. Боядисване само с едно натискане на бутон. Иновативен подход в боядисването на коса. Виеда. Време за промяна. Започнете пътя към съвършенството.